днешният епизод ще играя една игра, която е много наподобяваща на Garten of Banban, само че тук ще си играем с един гигантски динозавър. Като ще трябва да изпълним и куп предизвикателства преди да се срещнем очи в очи с него. Първо ще трябва да събирам динозавърски зъби, след което ще трябва да го подмамя да излезе от пещерата си. И нататък имаме още, но няма да ви ги спойлвам. Така че изгледайте видеото до края, за да разберете какво ще се случи. А ако желаете на още подобни игри, шумете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Тази вечер ще бъда на живо, като началото на стримът ще бъде в 18:00. Ще играем GTA, Among Us, Phasmophobia и като цяло изключително много игри. Така че очаквам ви на лайфа, а линк към стрим канала ще откриете долу в описанието. А сега ви оставям и ви пожелавам приятно гледане. Hey, Claire. Има и предистория. The town's closed. But Dad, I lost my necklace there. The one that Mom gave you. Тя си изгубила гърлицата. She was sad if she was still with us. Я ще представя как ти лобеш подели. Някакво чудовище я прибра. Той иска да е красиво. Ма не може. На баш ще е патица чудовището. Да бе, сигурно. Така, не това е лобито. Логото е като... Една играчка, дето дрънкаш с нея. Тук има туалетна. Е, всеки е свирил на нея. Тази туалетна не се отваря. Най-вероятно тази врата обаче не. Какво трябва да взема? Някой от равчетата. Тичи елементарно и отиди. Или пък може би тук. Не, това е изход. Ти от тук си дошъл сигурно. What? Нито една врата не се отваря. Ето бе, отвори се. Да, буквално последната. Бутон. Трябва да го натисна, за да активирам нещо. Да го завърти. Да го натисна, пък... Да, то се върти, окей. Okay. Няма значение. Насам... Remember, drink water. Да, пийте вода! Подобен начин изглеждаше и моят първи компютър, който изгоря на първото натискане на старт бутона. Това е друг въпрос. Али знаеш, че на всеки, който е на над 20 години, компютъра му изглеждаше по този начин. Да. Добре, Пърна диван, интересно, тук всичко е потрошено. О, не мога да се смести. Стек ареа. Чувам някакви странни звуци. Ето ги чудовищата! Най-вероятно това беше онова, което взе огърлицата. Имаме динозавър и... Имаше дълга ръка. Не е това, не е нито едно от трите, не е. Еми, сега ще разберем. От другата страна имаше още чудовище, обърни се, там е при другата масичка. Ай, пак също. Пак също. Е. Добре. Ана, здраве! Мерси. Кристална машина! Тук се правят кристалите! Ясно! Взимай ги всичките. Чакай сега. Съкни бутон. Насам. Това не ми харесва. Ди. Това никак не ми харесва. Нещо стана! Люда, майко! Бил е динозавъра, значи. Се знам, затвори се. Е, не мога мине, споко. Да, не може, но изчезна. Може да се върнеш сигурно вече. Аз най-вероятно трябва да взема нещо от тук. Хляб! Не, зъб на динозавър. Хляб, бе, от... Бързо, чувай на синьото! При паркура. Аз май няма да мога да го... ще мога, бе. Как ще не можеш? Всеки път го казваш и всеки път го правиш на червеното. Чакай. Как да стига до там? Трябва да... Мисля, че това синьото и жълтото някак си трябва да се навържа, за да стигнеш. What? Сега скочи на жълтото, да. Да, но на това там не мога да отида. Е много сигурно после ще ти се отключи пътя, като активираш нещо. Ако не ме изяде този динозавър за бът, но видя ли колко голям беше? Видях колко така, малък за бът, защото това беше по-скоро възглавница. Абе! Твоя миниатурен зъб, виж! Ай, брат, защо? Се, ти колко си голям, леле, как е възможно да направиш тази глупост? Въртеше се, брат!
Оп, готово. Така. Виж, и това ще ми кажеш, че е малък зъб. Виж, това е колкото главата ти. Ако си голям, колкото играчка. Е, малко по-голям съм, но... Това не е малък зъб. Това не е малък зъб, със сигурност погледни. Той е колкото масата. What? Масата може да е играчка. Плейграунд? Интересно. Ми отивай на батутите, мата, и почвай да подскачаш там нещо. О! Трябва да намеря 10 зъба. Един... Два... Три... Пича, ядосъм, защото си изгубил всички зъби. Четири съм събрал. Така. И са в... Плейграунда ще има сигурно в някой храст, може. Зъбче тук, зъбче там. На пръзалката там. Отгоре със сигурност ще има. Качи се на пръзалката. Ето насам трябва да има. Оп. Майка, къде паднах? Няма. Оглеждам се. Да има, чакай, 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 това трябва да го завъртим. Не, не мога да го завъртя. What? Има някаква пръчка, да го блокира. При тия топки никакъв шанс да го намериш. Брат, защо са ги натрупали толкова перфектно? Това е нереалистично. Защото никой не си играл още. Еми ето, аз си поиграх. Ти беше първия, малко. Ето един зъб. Така. За ти, че не се оглеждаш. Оглеждам се, бе, нали го взех? Да, на втори опит. Ето на парзалката. Казах ти вече. И втори. Са... И то няма шести зъб си. Да, знам. В кофите, може би. Няма и в кофите. Еми, продължай да търсиш в другите стаи. Това са. Още 4 зъба ни трябват. Ето зъб, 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 под масата, под масата, под масата. Дясно. Аа. Още 3. Ето този тук първо ще взема. Така. А как да стигна до там? Първо провери дали има зъб там. Ваза е. Така, еми, остана само още един. А, още два всъщност. Не, два на Оспитерс. Аз не виждам нищо тука. Ето го бе, брат! Ох, кринч. Е, затова ти викам гледай нагоре, защото са... Еми... Само с надолу гледане не ста. 3 hours later. Монстър, виждаш ли го? Чакай, стой да се огледам. Виждам ли го, виждам го. Виждам го. Аха! Горе там, на въгъла. Това знаеш ли от кои е? Това е като в TikTok, дето са сложили едно купче на Рубик в снимката и ти казват намери го. Буквално са го сложили на толкова очевидно място. И ние обиколихме целия мап 100 пъти, докато го открием. Така, трън. Добре. О, кристала. Готово. Мога да се върнеш, а да сложиш кристалчето. Да, и да се пребия, разбира се, докато се връщам. Пожелай ми. Ако ми го пожелаеш, няма да стане. Така че пожелай ми Пребий го. Пребий се. А, така. Сега се пребивам. Оп. Изи, ами ако спреш да се опитваш да се кръщаваш в пътя, може и да не се пребиеш. Аз не съкръщавам от пътя, брат. Направи го. Скочи на червеното сега. Надясно. Надясно. Добре. Браво. И опада. Готово, готово, готово. Чакай, внимай, че може всяка ти имаш кристал да те нападне пак на гад. Надявам се, не. Пикачу, тука ли си? Не, тука. Пикачу, I choose you. Поставям го тук и сега какво? Не въртни бутона, сигурно ще даде вече. А не, не това мога. Е бутона, когато отключиш всичките. Да, три кристала трябва да събера. Еми сега най-вероятно сме насам. Ноуп. Другото сам? Ноуп. What? Yeah. Ай, пич, ние не завъртяхме колелото, само взехме кристала. Така, цъкаме този бутон и да видим сега какво ще се промени. Гери, само колко съм бърз, аз съм скорост. Това ангел веднъж го си, каза и се преби. Ти си по-скоро охлив, не скорост. Напротив, не е колко добър паркурист съм. Ето сега. Хая! Аз добре. Ти сега да го провалиш. Леле, ако беше паднал на това прак, че леле. Ама не скачаше! Не знам какво става. Аз знам какво става. Ти си некъде. Добре. Оп! Айде, следващата врата ти е отворена. Тук какво ли чудовище сега ще излезе? Тек, сте го завърли, ще има? Еми, май. Моля? Моля?
Супер Марио тръбва. Това ме стресна, признавам се. Какво стана, бе, брат? Значи червените са лоши. А под другите просто можем да минаваме. Така, гледай сега. Са, мога да клекна под тази, ето така. А, видя ли бе? Да, и оранжевите са лоши, значи. Значи зелените са чисти. Оранжевите са 50 на 50, червените са 100% смърт. Не е 50 на 50. Е, как ще не е? Брат... Оранжеви... Точно така е, както ти казах. Мини отпред! Това ще ме убие. А, what? Оти глупав ли си? Отиди от другото оранжево. Не, тук трябва да мина от... Ето така, май. Това беше... Това е направено само за тебете да си помислиш, че е като предното. Той е също като предното, само не съм сигурен, че ще е лъжа. Така че... Не! Това. Ето! Е, не, аз съм 250 000. Напротив, ти ме накара да отида там! Не, исках от тук да минеш. А сега какво правя с този? Пикачу? Боцни го в газа и той ще припадне. Няма с какво! А той избяга. Добре, радвам се, че избяга. Сигурно след те видя. Пича се скрив гар... А, не, това не е гардероб. What? Аз не знам каква е целта в момента, така че просто напри паркур. Да. А, ще убия нилски крокодил. Да. Здравей, Свадур. Няма да ви как ще убия. Не. Най-вероятно ще трябва да пренасям неща. Най-вероятно ще трябва да пренасям някакви неща. Стой си вътре. Изрод. А дали не трябва да го убия? Да му пусна рибки да си играе с тях. Търсиш по рафтовете неща, имам от лун връзка. Оба. Наляво погледни, наляво погледни. Да. Не мога да я отворя. Опиши на табелката. Аха. Оу, затворено е. Еме, значи се връща. Вратна го това. Аз мисля, че малко му намалих водата. Не, направи нищо подобно. Той просто влезе в водата. Ох, мали, щях да се прибия. Така, добре, тук съм, жив съм. И сега? Не си тук, отивай на вратата, къде? Отвори вратата. А, той имаш още една врата, наистина. Хайде, пър. Айде, са, помниш ли? Помня го, разбира се. Така. Право. Така. Право. Така. Смени. Оп. Тук. Оранжевите не е сигурно, зелените са чисти, червените винаги те убиват. Да, тук. Зеленото бързо. Така и на зелено. Добре, и това е отворено. Айде, вратничката, влез. Чакай, не, ние от тук дойдохме. На ето другата, насам. На другата си, да. Още тръби, брат! Добре. Приятно ти тръбосване. Само може би зелените ще убиват, за да е по-лъжно. Не, същото е. Тук трябва да е така, защото има червена. А, то не е трудно. Това. Добре, браво, зеленото. Изи. Оранжевото. Моля те, не се обърка. Така? Е, да, това беше по-лесно. А, какво пише тука? Don't worry about your kids. Everything is under control. Видя ли го? Изчезна. Не го видя. В тупката е влезло. Да, най-вероятно ще трябва да запалим това нещо, да. Ехо! Не мога. Можеш ли? Така, трябва да запалим лагерния огън. Но с какво? Ето пистолета, трябва да сготвиш месето. Май. Не ми дава да го поставя. Ха. Ще да събереш всичко и тогава да го сложиш. Ето тук има някакви рафчета. Чакай, има запалка, пич, първо трябва да запаля. Логика. А, така, да бъде огън. Яш тази паржола. Скри се. Той идва за яденето, бе, пич, не за мен. Да ти не си ядене. Какво ви каза, беше сигурен в себе. Не, ох, какви паркури му направи. Абе, бягай назад! Чакай. Гледа те, стъпне го. Наблюдавам те. Изяш си паржолата. Да, е, по-скоро, той теб те наблюдава. Пич! Ще ходиш ли?
А, монстър е кристала! Не отивай го взимай! What? Ами добре. Ти го стъпна, пи. То явно е... Трябвало да ме гони, ама да. Аз... Чакай само, къде бях? Тук бях. А, добре, окей. Не е трудно, не може да го мислиш дори не ти трябва просто гледа цветовете ми по правилно. Тихо! Айде! Зелен кристал! И само бърква пътя то. Няма, няма, някаква да объркам повече. Всичко е под контрол. Къде? Кво? Как? Къде съм? Няма какво да объркам повече, всичко е под контрол. Така ли казах, така казах. Да, готово. И постана, остана един последен. Хух, така. Това ми изглежда като най-опасната зона обаче. Тук има и дори камери. А... Трябва да взема някаква карта, чрез която да ми пусна достъпа. У! Какво е това? Мога да го взема? А... Чакай, какво? А, та червен диамант! Трябва да го вкарам тук, виж! Да, не, не да го вкараш и да го маркираш. Същата работа. Готово. Готово, готово. Пуснахаме. А сега с мен и трябва да си го нося. Явно. Сигурно, защото не мога го маркираш. Оооо! Това е яко. Моля ти се, ти като те знам къв си на паркурите, не мога да го провалиш това. Най-вероятно накрая ще имам някакъв печ. Аз съм невероятен паркурист. Не знам как не те е срам да го кажеш това нещо. Ръбчетата, моля да фокусирай. Не, да, не говори, фокусирал съм ръбчетата. Като почнеш да говориш и става точно обратното на това, което казваш. Take a break, окей. Оу, гладни лъвове. Ахахаха. Ми, погледни от тук как изглежда терена, да прецениш къде ще минеш. С мъртви хора изглежда терена. Ще ходя по... А да, не като ония вица с мъртвите лъвове. Давай просто, минавай, минавай, няма лъвове, те са умрели от глад. Не са умрели бе, пич. Няма лъв, не виждаш лъв, нали? Няма лъв. А, има динозавър обаче горе. Който ме кемпи. Той май ги е изял този. Добре, това беше изи. Не очаквах наистина да няма нищо. Тук дали наистина ще пада? Има анвил. Да, това ще падне. Чакай. Защо не мога да скача? Защо не мога да скача върху това? Аз дали не трябва да го бейтна всъщност? Не ме убивай! А! Попадна бе! Какво беше това? А, това отпред падна. Син диамант. Ама, чакай си. Гледай къде да поставя червения. Ето ти го синя диамант, кофата. А, чакай не. Стой. Тук поставям червения отново. Ето така. Сам вътре ще е синия, има и зелен диамант, който сигурно... Два зелени ми трябват. Два сини ми трябват. Сега внимавай, че мога да ти изкочи от тук. Знам, знам. Много интересно. Ето още един син, ще трябва да още. Какво са клопнали направо? Приятел! Умри! Мисля, че не мога да... Сплескаха го. Рип ти рекс. Ама, то го удари по кръчето, брат. Милия. Боц. Виж колко лъскаво уче има. Чакай, отварям това. Нямам идея какво се случи. Мисля, че направи нещо с тези сокчета. Или лава. Или каквото и да е. А! Кристала! Готово, ето го и последния. Леле, това толкова ли е лесно, сериозно? Да, само че той досадно нещо, как мога да го оставя? Мале, чакай, че това ако беше паднало сега, как щеше да ме изтроли? Сам тук... нямай да няма лъвове в интернет. Нали? Защото... Няма, няма. То господин динозавър сигурно не изява лъвчетата. Единственият начин да падна някъде и да се проваля е ето тук.
Видя ли как ме скочи? Видя ли колко късно скочи? Аз си викам, омага, това е олигофрен. Оп. Айде, върнах се, всичко е нормално и прекрасно. Този диамант мога ли да го оставя тук сега? Ти направо съсипа. Не, мога. Твърде съм добър за нея. Толкова си добър, че не може едно нещо да минеш от първия път. Ай, не те е срам да го кажеш. Боц! Завъртаме това. Тази врата си едно ще се отвори. Кен, виж Камила. Да, това най-вероятно ще бъде следващото чудовище. Но да направя сега. Играта приключи, надявам се да ви е харесала и това. Чакай бе, пич. Знам бе. А! Штрак. Отваряме тази врата. Стеги. Дигозавър Камила, какво общо има Камилата с динозаврите? Стек еликсир, сега ще се превърна в... Ти ще трансформираш динозавър ли? Май! Димидеус. Уха... Май си изял нещо. Не, май съм пинал малко повече сок, че човек. Каква е тази драматична музика? Какво се е случило? Не знам. Тук отново стари... Ти си в началото. Да. Да пием. Не съм в началото. Изглежда като началото. А, излязох? Навънка си, на свобода. Само ето ти сега си чудовище. Много ми харесва лилавото осветление. Това е болница, брат! Спомени? Е, гати, така ли се правят спомени? Да! На прожекция, холограма. Модерна работа. Да, някаква левитираща във въздуха. 21 век ме... 21 век сме се пак. Даже се въртят, виж. Гарри Спот. Ай, пробил си се, мизерник. Пияница. Ами гледай сега, случват се такива неща. Това умрява мишка ли? Кама ли? Значи общо взето... Нещо се е случило с майка ми. Като знам как е тръгнала историята, май ти ще си я убил. След като си се напил и си се сбил с нея. И съм станал стегозавър. И си после си отишъл в болница за луди и стана там стегозавър. Какво е това голямото? А Годзила ли е този път? Защото това беше цвета на окото на динозавър. Знаеш ли аз какво си мисля? Тя съм полудял и са започнали да ми се привиждат такива неща и съм убил жена си. Да, най-вероятно точно това стана. Майко мила. И сега си мислиш, че се стигна за. Добре, минахме първата част на играта, надявам се да излезе съвсем скоро. И втора такава, за да цъкаме и нея. Ако епизодът ви е харесал, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте, чао-чао и до утре.